Желаете ли икономическа свобода, но не знаете откъде да започнете? Искате ли да създадете постоянен доход всеки месец, но се чудите кой метод е ефективен? Ако е така, гледайте това кратко видео до края. Много хора мечтаят за икономическа свобода, но изграждането на стабилен системен доход не е лесно. Кой метод е най-ефективен? Отговорът е мрежовият маркетинг с доказана система. В това видео ще ви представя една страхотна система. Тя е създадена с фокус върху потребителите и носи ползи на всички участници. Искам да ви представя Atomy, която започна през 2009 година в Южна Корея и бързо расте всяка година. Каква е разликата на Atomy сред многото компании за мрежов маркетинг? Първо, абсолютна качество, абсолютна цена. Atomy предлага основни стоки с най-добро качество на разумни цени. Предоставяйки продукти с ниво на лукс, достъпни за обикновените хора, удовлетвореността на потребителите е висока и се случва спонтанно повторно закупуване. Ако имате продукт, който удовлетворява потребителите, вече сте постигнали половината от успеха. Второ, всеки може да започне лесно и без риск. Обикновеният мрежов маркетинг изисква такса за членство и месечни такси, но Atomy няма такса за членство, месечни такси или дори условия за месечна покупка. Продуктите са добри и евтини, така че потребителите са доволни, а тъй като няма условия за бизнеса, всеки потребител може да стане бизнесмен. Без инвестиции или месечни такси, много хора могат да се свържат с системата и свързаните потребители могат да постигнат голям успех. Трето, безкрайна бинарна система. Atomy признава безкрайни нива, така че ако не се откажете и продължите до края, всеки може да постигне голям успех. Няма такси за членство и месечни такси, а продуктите са добри и евтини, така че потребителите продължават да нарастват. И рано или късно, хора, които се справят по-добре с бизнеса, ще влязат под вас. Тъй като се признават безкрайни нива, дори хора без контакти могат да постигнат голям успех. Четвърто, глобална система за единен пазар. Atomy свързва целия свят в един пазар. Т.е. независимо от страната, в която се регистрирате, можете да свържете потребителите от всички държави в своята подмрежа. И всяка консумация, която се случва в свързаните държави, ще бъде свързана с вашия доход. Китай, САЩ, Русия, Индия, Европа, азиатски държави, всички тези хора могат да влязат в вашата подмрежа и всяка консумация там ще се свърже с дохода ви. Моментът, в който се регистрирате безплатно в Atomy, е наистина удивително преживяване, което ще ви предостави възможността да правите бизнес на световната сцена. Пето, балансиран план за възнаграждение. Atomy е проектирала лимити за комисионните, така че всеки, който работи, може да успее. Това не е система, в която някои ранни бизнесмени взимат повечето доходи, а новите участници получават по-висок процент на печалба спрямо продажбите. С увеличаване на нивото, процентът на печалба намалява и в крайна сметка се достига точка, в която доходът не нараства повече. Така всеки може да работи като номер един в бизнеса. Шесто, компанията предлага успешна система. Много хора не успяват в мрежовия маркетинг, защото е трудно да изградят система за копиране. Но Atomy предлага мощна успешна система, така че дори ако не можете да изградите собствена система, всеки може да разшири бизнеса си, използвайки системата на компанията. Затова в Atomy вече има много успешни хора, дори сред тези, които изглеждат не особено способни. Искате ли успех? Ако е така, открийте нови възможности в Atomy. Мястото, където можете да използвате качествени продукти на достъпни цени и естествено да изградите система и да растете заедно, е точно Atomy. Започнете сега да разбирате Atomy и направете първата крачка към успеха.